Дами и господа, този поздрав е много специално направен за Исус, за жена му Аче и техните деца Христо и Зейнеп, който много си ги обичат от град Казанлък, за неговото прекрасно семейство. Хайде, брат ми Исус! Тусан номер 1! Bobby King Production! Вали гърми на Исус патрона, все му върви. Авела кая гили за най-големия, за Исус патрона. Хайде, брат ми Исус, Павардан, о Казанлък. Онай баро, онай зурало, яша прала Тусан номер 1. О, Исус патрона на Казанлък. Всяка